Здравейте отново, приятелчета! Как сте? Наближава ни кул ден, така че реших днес да ви предложа една много лесна традиционна рецепта за пълнен шаран. Необходимите продукти са шаранчето, което в моя случай е около 2 кг, 2 глави лук, черен пипер, лимон, 150 грама ориз, сол, кокосово масло, което аз ще използвам да заменя олиото и, разбира се, бяло вино. Тук има още някои неща, които са просто за украса и гарнитура, затова не ги споменавам. Преди да започнем, искам само да обърна внимание на нещо много важно. Предполагам, че знаете как да разпознавате рибата дали е прясна, но все пак да ви припомня, гледате очите, те трябва да са бистри и прозрачни. Ако са сиви и помътнели, значи рибата не е прясна, може би дори е замразявана. И още нещо важно, по-добре се опитайте да се здобиете с див шаран. Както направих аз за случая, този е ловен в река Дунав. Повечето са от някакви развъдници, тъпчат ги с каква ли не храна, живеят на тясно, пълно е скал и съответно това се отразява на вкусовите качества на месото. Първото нещо, което трябва да направим, да си почистим шаранчето. Виждате, той почти няма люспи. И само да ви подсетя за едно нещо, което си е като традиция. Отделете си една голяма люспа и си я приберете. Това носи късмет и съответно говори се, че и богатство и така нататък. Освен от люспите и от вътрешностите, трябва да почистите шарана и от хрилете. Добре е да ги махнете. Ами ето как го правя аз. Така, след като рибата е почистена, измивате я със студена вода, оставяте да се изцеди, след което подправяте със сол. Преминаваме към подготовката на плънката. Първо трябва да нарежем лук. А сега ще ви издам моята тайна, как режа лук без да плача. Ето, вижте как. Ето. Какво ще кажете? В дълбок съд се задушава ситно нарязания лук. Както споменах по-рано, вместо олио ще използвам кокосово масло. Щом лукът омекне, към него се прибавя ориза. Запържва се, докато започне да става прозрачен. След което плънката се вкусява със сол и черен пипер и с нея се пълни вътрешността на шарана. Правиме си леки разрези, за да може да се изпече по-добре шаранчето, а пък и в тях ще сложим по-но лимонче по-късно. Заливате рибата с задължителната чаша бяло вино. Сега поставяте фолиото и слагате рибата да се пече. В зависимост от това колко е силна вашата печка, печете между 40 и 60 минути на 200 градуса. Вижте какъв безпорядък стана. Между другото, докато се пече рибката, дайте да измием тия съдове набързо. Браво! Верно стана бързо. След като минат приблизително около 50 минути, махате фолиото и продължавате да печете още 15-20 минути без него. На финала сме, приятели!
О, какъв страхотен аромат се носи, леле, леле, вкусотия. Сега е време да си сервираме. Една декорация, малко сосче, чаша бяло вино. Трябва да ви кажа, че наистина аромата, който се носи, е превъзходен. Разкушотия. Видяхте, никак не е трудно да си направите такова шаранче за никой ден. Опитайте, няма да съжалявате. Става лесно, но пък за сметка на това е изключително вкусно. А сега, ако видеото ви е харесало, дайте едно лайкче и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много, много клипове. Бъдете здрави и до скоро! Bang.